Здравейте, казвам се Камен и съм отговорен за развитието на медицински център Унимед. Правя това видео, за да споделя накратко моят опит с Васил при изграждането на уебсайта. Ние имахме нужда от уебсайт, за да достигнем до повече потенциални пациенти, потенциални бизнес партньори, с които можем да сключим сътрудничество и като цяло да изградим онлайн присъствие. Основното предимство, което аз видях при работата с Васил е, че успяхме да получим прототип на уебсайта много бързо, в рамките на горе-долу една седмица. След прототипа той също така и реагира много бързо на нашите забележки, които имахме за промяна върху самия прототип. И крайната версия на сайта излезе доста бързо, много съм доволен. Освен това, дори след издаването и пускането на самия сайт, той ме научи как аз да поддържам съдържанието и също така никога не съм се притеснявал да се свързвам с него за каквато и да е поддръжка или възникващи проблеми. Така че дори след като той е извършил услугата, той предоставя много добра подкрепа за каквито и да е проблеми след това. Освен това, извън самия вебсайт ми помогна и с проблеми, които имах с хостинга, които за да реша сам би ми било много по-трудно. И моите впечатления са само добри, нямам никакви забележки към услугата, която той ми предоставя.